Страхът от неизвестното всъщност е една от най-честите причини за стрес в днешния свят. Как да се справяме с него, съветва гуруто на антистреса, индиецът Шри Шри Рави Шанкар. Той пристигна днес за първи път у нас, но вече 8000 българи са преминали през програмите му за здрава и щастлива България. Създадената от него Международна фондация "Изкуство да живееш" е добре позната в много наши училища, държавни институции, дори и затвори, където курсисти са не само лишените от свобода, но и надзирателите. На пистата на летище София го чакаше екип на "По света" и у нас. Самолетът на Луфтханза спря насред пистата, преди да влезе в ръкава. Спуснаха стълбичка специално, за да посрещнем по стар български обичай Шри Шри Рави Шанкар, който с древни техники побеждава съвременния стрес. Българска национална телевизия ви казва: добре дошъл за пръв път България, роза за сестра ви и здравет за вас. Прекрасно е. С нетърпение очаквам да се срещна с хората в България. Прекрасни хора от тази част на света. Какво усещате? Чувствам се като у дома си. В цял свят го приемат президенти. Два пъти се е срещал с Джордж Буш. Сегашният вице-президент Джо Байден му е последовател. Познава се с Путин, има високата награда Петър I и много други. 3 поредни години е сред номинираните за Нобелова награда за мир. Навсякъде го чакат милиони хора, заради дихателните му йога техники, които ни освобождават от стреса и агресията в нас. Гуруджи със смях твърди, че не привлича само младите. Животът е като дървото. Корените са стари, а плодовете нови. В обществото също трябва да има тези две страни – мъдрост и ентусиазъм. Но младите хора днес имат много проблеми. Основната причина е стресът. Не знаят какво да правят. Не ги учат нито в училище, нито у дома. В нашите програми ги учим как да се освобождават от стреса и ги зареждаме с повече енергия. И това може да стане утре в зала 1 на НДК от 16 до 19 часа на практическия семинар с гуруто на антистреса.